se prende su me pongo nube bajo, yo me pongo nube bajo y me pongo hasta abajo, y me pongo hasta abajo. Oh, guajo, guajo, dicen guajo, guajo, dicen guajo, guajo, dicen. За да използвате, моля, уверете се, че първо трябва да зададем началната точка. Кликнете върху бутона Риболовно езеро. Виждате, че можете да изберете между 5 различни езера А, Б, С, Д, Е. Днес, например, ще изберем езеро С и ще кликнем върху бутона Начало, за да зададем началната точка. Когато цветът стане жълт, вече е зададено. Добре. За използване можете да направите калибрация, като задържите бутона за скорост. Лодката влиза в калибриране. Обикновено ви препоръчваме да го направите втори път. Първият път е на около 10 метра от брега, а вторият път можете да изберете средата на езерото. Ако е 2 пъти, лодката ще бъде много точна. Така че сега просто трябва да чакаме. Лодката ще спре. Добре, готово. Сега можем да отидем до фитнес бара, който искаме да настроим, и щракнете върху джойстика, за да влезете в режим на кръстосване. Щракнете, за да влезете в режим на кръстосване. Добре, можем да вземем тук. Например, затворете джойстика, за да излезете от режим на кръстосване и използвайте левия или десния бутон, за да изберете номера. Вземаме тук като първа точка, задръжте на място и просто натиснете бутона ОК. Сега едно става жълто и можете да видите, че разстоянието между лодката и началната точка е 62 метра. Добре, тогава можем да преминем към второто. Влезте в режим на затваряне. Когато сме в режим на затваряне, можем да регулираме скоростта, като използваме бутона за скорост. Щрак, бавно. Това е второто ниво и това е топ 3. Така че могат да се избират 3 различни нива на скорост. Това е максималната скорост и тук я приемаме като втора част от ефективността и просто трябва да изберем номер 2 и да щракнем върху ОК. Сега е в жълт цвят. Завършено. Добре, нека продължим. Да, лодката е много бърза. Добре, взимаме го. Ето третата. Изберете номер 3 и натиснете бутона ОК. Ако искаме да отидем до първата точка на функцията, изберете номер 1 и натиснете бутона Отиди до точката. Книгата ще отиде там автоматично. Ако желаете, изтриете точката, която сте задали. Задръжте бутона Home, натиснете Delete, Home Point бутона, Home Point. А ако искате да изтриете точките на функцията, просто задръжте ОК. Когато изберете номер 1, задръжте ОК. Номер 1 беше изтрит. Променен е на бял цвят. Добре, нека отидем на втория. Изберете номер 2 и отидете до спар. Добре, пристигнахме. Можете да видите разстоянието 54 321 метра. Добре, от началната точка са 116 метра. И за да го върнете обратно, просто натиснете този Home бутон за връщане към началната точка.
книгата ще се върне автоматично. Така че, ако искате да отворите бункера, просто щракнете върху бункера. И искате да отворите светлината, просто щракнете върху бутона светлина. Ако вашата лодка е оборудвана с температурен сензор Face Finder или Adapts, просто щракнете върху този бутон, за да го отворите. И това е освобождаването на куката, тъй като ако вашата лодка е оборудвана с освобождаване на куката, просто щракнете, за да го отворите. Добре, сега се върна, така че щракнете върху бутона на бункера. Пристигна. Отвори го, ще видиш, че се е отворило. Следващото, очевидно, е функцията да щракнете върху бутона за превключване в менюто. Можете да видите тук домашен пропуск и спот пропуск. Какъв е смисълът? В някои региони, различни страни, мисля, че магнитното поле е много силно, да оставим лодката да върви много право, не можем да използваме тази функция, за да я регулираме и да я оставим да върви много право. Можех да задържа джойстика, за да запазя комплекта. Сега стойността 5 е правилна за тук. Виждате, че тестваме тук. Сега отиваме към фитнес бара номер 1. Кликнете и сега лодката е строга. Това е добра ситуация. Сега пристигна и го върнахме обратно. Виждате, че пътят е много прав, много е хубаво. Но в някакъв регион научих това от обратната връзка с клиентите. Лодката не може да върви толкова право. Така че мога да коригирам стойността, за да ви покажа. Сега отворете основното меню с настройките и ако увеличим стойността на това число значително, ще можем да наблюдаваме ясно как ще се промени всичко на екрана. Сега променяме числото на 15 градуса, а началният път означава от точката на обекта обратно до началната точка. А пътят на точката означава от началната точка да отидете до или от Fusion Spark до друг Fusion Spark и да щракнете, за да запазите. И тогава сега го тестваме. Номер 1. Отидете на номер 1. След това можете да видите, че променяме стойността на 15. След това лодката постепенно ще се обърне на дясната си страна. Така че ако във вашата страна, във вашия регион използваме и двете, лодката е в такава ситуация. Трябва просто да променим стойността на отрицателна. Може би ако е 5, можем да го променим на минус 5 и го връщаме обратно, защото и началния път го променихме на 15. Така че също ще се обърне надясно точно по същия начин, като формата на един кръг. Така че, ако лодката се обърне надясно, трябва да променим стойността на отрицателна. И ако обърнем наляво, просто трябва да променим стойността на положителна. Добре? Нека сега да разгледаме внимателно самото меню. За опцията с връщане обратно към 5. И щракнете. Виждаш ли? Сега тестваме отново. Отидете в бара Fusions